Не си мислете, че сме приключили с тях. Имаме още един танц. Ще наблюдаваме. И танцът е с името Рок около часовника. Много ми е странно какво ще ми демонстрират малките дами от Стил Денс. 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. But it's a glad flag show. So if we have fun, we'll have some fun. When the clock strikes, we're gonna rock around. Момичета, браво на вас. Силвия, искаш ли да ви кажеш нещо?